А какво се случи по света и у нас в изминалите часове? Ето сега новините накратко. Днес е Велика събота, последния ден от Страстната седмица. Християните очакват великото събитие, Синът Божий да разкъса оковите на телесната смърт. Църковните служби започват рано сутринта и продължават до края на деня. Последните съботни песнопения се сливат с неделните, а в полунощ ще прозвучи тържественото Христос Воскрес. Празничното великденско богослужение започва в 23:30 в катедралния храм Свети Александър Невски. По традиция Българската национална телевизия ще предава литургията на живо. Заради мерките срещу коронавируса тази година делегацията, която ще донесе благодатния огън от Йерусалим, е в ограничен състав. Начело ще бъде врачанския митрополит Григорий. Ако сте пропуснали да боядисате великденски яйца, канонът позволява това да направите и днес на Велика събота. Продължава зеления коридор за вакцинация. Общо 163 пункта в цялата страна ще работят в празничните дни, включително днес и утре. Заради наличието на ваксината Pfizer, от вчера се образуват големи опашки пред имунизационните центрове в болниците. Какво е положението тази сутрин, ще разберем сега от Майя Димитрова, която включваме на живо от ВМА София. Майя, добро утро! Здравейте, часът е само 8, но опашка за ваксини има. Така беше и вчера. Виждате кадри сега от пункта на Военно-медицинска академия. Част от тези хора са тук от 6 часа сутринта, 3 часа преди да отвори имунизационния пункт. Въпреки отворените коридори вчера обаче, според данните от регистъра са били поставени едва малко над 12 000 дози. Във вчерашния ден на места дори се стигна до напрежение, толкова желаящи имаше. В Асеновград, например, имаше проблем с организацията и почти се стигна до конфликт. И в 5 столични пункта вчера опашките бяха наистина с рекордни размери, но хората успяха да се вакцинират. Част от интереса вероятно се дължи на факта, че за първи път има свободен достъп до РНК ваксина, основно тази на Pfizer. Пунктовете ще останат отворени в цялата страна до 9 май включително. Благодаря на Майя Димитрова, за това включваме на място. Проверихме от ВМА София как изглежда зеления коридор в съботното утро. Да, опашки в този ранен час. 652 са новорегистрираните случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие. Направени са общо 8864 теста. Това прави 7,4 на 100 положителни проби. Най-много са новите случаи в София, Варна, Бургас и Пловдив. Хоспитализирани вече са под 7000 души. Опитите за връщане към нормалния живот по света продължават. От днес се очаква да се подновят круизните плавания в Италия. Полша разрешава спортуването на открито и на закрито. От днес до 11 май ще почиват в Русия. Властта реши, че ще слее 1 май, празника на труда, и 9 май, деня на победата. Един от основните аргументи за ограничаване на разпространението на коронавируса. В Ливерпул, Великобритания, започна пореден експеримент, двудневен музикален маратон с участието на 5000 души, без социална дистанция и без спазване на мерки. Присъстващите обаче са с отрицателни PCR тестове. Идеята е да се види какво ще случва с заболеваемостта. В десетки градове в Германия са планирани протести срещу COVID мерките. Изявление за нивото на пандемията направи и генералният директор на Световната здравна организация. Нека да го чуем. Броят на заразените намалява за четвърта поредна седмица. Намалява и броят на хоспитализираните и на смъртните случаи. Това е добра новина и се надяваме тази тенденция да продължи. Но пандемията ни научи, че никоя държава не бива да сваля гарда. Европейският съюз запазва правото си на мерки в отговор на последното решение на Русия. Това се казва в съвместно изявление на Европейския съвет, Европейската комисия и Европейския парламент. Действията на Русия са неприемливи, нямат никакво правно основание и са изцяло безпочвени. Това е директна атака срещу Евросъюза, не само срещу отделни личности. Според Брюксел, решението на Москва показва намерение за конфронтация, а не за опит за промяна в негативната тенденция на двустранните отношения, се казва в документа. Вчера, знаете, Руското външно министерство забрани на 8 души да посещават Русия. Сред тях са председателя на Европарламента Давид Сасоли и заместник-председателката на Европейската комисия Вера Юрова.
Българската социалистическа партия решава днес какво ще прави с мандата за съставане на правителство, който президента ще връчи на левицата в сряда. Пленумът на партията ще заседава този следобед. Очаква се също днес в извънреден брой на Държавен вестник да бъдат обнародвани промените в изборния кодекс, които парламента прие на заседание в четвъртък, което продължи почти до полунощ. От днес България официално открива летния туристически сезон заради COVID-пандемията, обаче в сила са строги противоепидемични мерки. Какви са притесненията на бранша на 1 май, началото на туристическия сезон, и въобще пристигат ли туристи, очакват ли се туристи, ще разберем сега от Давид Сокнаров, когото включваме от Бургас. Добро утро! Добро утро. Няколко са изискванията към туристите, влизащи у нас. Те трябва да предоставят отрицателен PCR тест или антигенен такъв. У нас може да се влезе още и с документ за преболедуване на COVID-19 или с сертификат за вакцинация. Иначе не повече от 10 хотела в Слънчев бряг ще отворят днес за началото на сезона. За тези празници главно се разчита на българи и на туристи от Източна Европа. Чартерен полет за Южното Черноморие ще кацне едва в средата на май, но нека да видим още. В най-големият леден курорт у нас, Слънчев бряг, по нищо не личи, че сезонът е открит. Този хотел е сред малкото решили да работят по Велик ден. Аз имам 9-10 туриста за празника, при положение, че съм имал по 5-600. В момента едно тричленно семейство да дойде тук с PCR на идване, PCR на отиване, румънско, ще плати повече за PCR, отколкото за почивката си. Според бранша, мерките, при които туристите ще могат да влизат у нас, са закъснели и затова в момента няма чужденци. Забавили сме се и с вакцинацията на работещите в туризма. Предприехме други ходове тук. Наши хора от персонала успяхме да ги агитираме и да отидат до Сърбия да се вакцинират. Това лято ще се разчита най-вече на туристи от Източна Европа. Получи се ясна и точна информация и индикация, че английски туроператори, немски туроператори ясно и точно отменят чартърните си програми за месец май и юни. Предварителни резервации има, но не е сигурно дали туристите ще дойдат. Тези резервации те не са потвърдени, така да кажа. Защото едно е да го получиш по имейл, друго е някой да ти потвърди, нали, в парично измерение. И това лято ще се разчита основно на българските туристи. Мисля, че хората предпочитат къмпинг туризма, защото е по-безопасно, самостоятелни са. Определено има доста засилен интерес, както през миналия сезон. Според бранша, за реален летен туристически сезон може да се говори едва след 15 юни. Очаква се това лято да отворят повече хотели в Слънчев бряг в сравнение с миналата година, въпреки и да не се напълнят с туристи, но от бранша не могат да си позволят да останат затворени втори сезон, което ще доведе до фалит. Благодаря ти за тази информация, Давид Сокнаров, за откриването на туристическия сезон днес на 1 май. Традиционно Сандански е сред предпочитаните места за почивка по време на великденските празници и Гергьов ден. Тази година не прави изключение и въпреки извънредната обстановка, хотелите в курорта са 100% заети. Различното обаче е, че туристите са основно българи, а чужденци почти не се срещат. Резервациите в хотелите в Сандански са направени преди седмици и до 9 май трудно се намират свободни места. Най-често туристите отсядат за 3 или 4 нощувки. Ето и причините да изберат Сандански за почивните дни. Минералните води и природата. Топлия климат като цяло, приятни хора. Има места да се разгледа и около Сандански. Най-важното уникален парк. Просто като оазис. За празниците хотелиерите са предвидили различни изненади. Всички колеги сме подготвили специален великденски обяд, както си позволява традицията, с ходене за жив огън, с поедисване на яйца, месене на козунаци и различни други игри за възрастни и за деца. Хотелиерите твърдят, че мерките за безопасност се спазват, а туристите казват, че са спокойни. Закуската е блок маса и зад стъклена витрина, нали, подават на всеки каквото иска. Даже почти сме самостоятелно, нали, стая, разходки из парка, в София много повече се срещам с хора. Тук е по-защитено.
Цените на почивката в Сандански са различни в зависимост от услугите, които се предлагат. За три нощувки за двама с великденски обяд може да се закупат за около 400 лева, 500 лева, 600, вече зависимост от категорията на хотела, зависимост от това каква стая ползват. Хотелиерите са доволни от високата посещаемост. Надяват се, че мерките за чужденците, които са сред основните почиващи в Сандански, ще бъдат облекчени. Град Дряново ще бъде превзет от изкуството на магията. През целия ден днес фокусници ще представят пред минувачите различни илюзии и номера. Инициативата е част от националното турне «Царете на магията». Какво предстои да се случи на магическия фестивал в Дряново, ще разберем сега от Мирела Дончева. Мирела, добро утро! Добро утро от Дряново. Така е, днес тук ще властва магията. Едни от най-добрите фокусници у нас показват и разкриват част от най-известните си номера. Така че, ако днес планувате да дойдете в Дряново, имайте предвид, че от случайни минувачи може да се превърнете в част от някои от тези номера. Всичко това започва след около 2 часа. Какво точно ще се случи, ще ни каже сега заместник кмета на община Дряново Николай Карагьозов. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Обичайно на днешния ден бихте заварили голям фолклорен концерт, народни песни и танци, но за тази година решихме да разнообразим, тъй като имаме изобилие от такива, и да поканим жителите и гостите на града да се потопят в света на магията. В 10.30 ще започне първата част от програмата на две места в града пред спортен комплекс Локомотив и до паметника на Колюфичето. Ще има така наречената улична магия. Самите минувачи ще станат част от номерата на фокусниците, както казахте. Ще има и училище за фокусници. Точно така, пред спортен комплекс Локомотив в 11.30 ще има специален лектор, който ще показва номерата и дори ще обяснява основни неща, които фокусниците трябва да знаят и като поведение, не само като трикове. А кулминацията на всичко това ще бъде зрелищния спектакъл «Царете на магията», който жителите и гостите на Дряново ще могат да видят до вечера. Благодаря ти, Мирела. Да, както разбрахте, «Царете на магията» днес в Дряново. Това е финала на кратките новини, още теми, актуални новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. Какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев.